Трета част. И дава тя едва, когато се разсейваш. И даденото дадено е сте изкусен смут, че само въжделението ти разпалва. Та точка са Елият Геронтион 10. Самолетният ми билет от Осака за Вашингтон беше двупосочен. Еднопосочните привличат излишно внимание. Особено след 11 септември. Наидване не бях сигурен, че ще се възползвам от възможността за обратен полет, обаче сега определено имах основание и на сутринта, след дружеската среща с Кроули хванах самолет от Делес. Проспах цялото пътуване над Тихия океан, чак до съобщенията преди кацането. Стюардесите любезно уважиха желанието ми да не ме будят дори за шампанското и хайвера. Ах, тази първа класа! Взех експреса от международното летище Кънсай до гара Нанка и в Намба, в южната част на Осака. Имах билет за място до прозореца и през 30-минутното пътуване от летището до гарата зяпах през отразяващото лицето ми стъкло. Къща слънце пробиваше облаците в единия край на хоризонта и блестеше като червеникаво кафяв прожектор през иначе сивата и еднородна твърд и в изляващите мигове на деня наблюдавах гледките навън, гледки, които прелитаха пред очите ми като несвързани и безмълвни кадри от ням филм. Оризище в далечината, на което се трудеше самотна жена, сякаш изгубена в мократа шир. Мъж, уморено въртящ педалите на велосипед, с развяващ се тъмен костюм, който сякаш не искаше нищо повече, освен да престане безсмисленото движение напред и да се отпусне в тежката прегръдка на земното привличане. Дете с жълта раничка, спряло пред спуснатата бариера на железопътния прелес, навярно на път за Юко, подготвително училище, където през следващите десетина години щяха да му тъпчат главата с факти, докато дойде време да ги излее на приемните изпити в колежа, наблюдаващо преминаващия влак със странен стоицизъм, като че ли съзнаваше какво му готви бъдещето и вече се бе примирило с неговото бреме. Обадих се на Канезаки от платен телефон в Намба. Казах му, че искам да се срещнем до вечера, че ще намери подробностите в чатрума. Качих нужната информация в едно интернет кафе. Влакът стрела за нозоми щеше да му отнеме около 2,5 часа и очаквах да тръгне скоро след като получи съобщението ми. Проверих чатрума с Дилайла и с известна изненада открих съобщение от нея. Обади ми се. Имаше телефонен номер. Позваних и. Можеха да ме проследят до Осака, обаче нямаше да остана в града, за да се възползват от тази информация. Ало, чух я да произнася на френски. Здрасти, отговорих. Здрасти. Благодаря, че се обаждаш. Няма защо. Исках да ти кажа, че почти съм готова. И да те помоля да потърпиш още съвсем мъничко. Много хитро. Вероятно се безпокоеше, че ако не се свърже с мен, може да се ядосам. И може да реше, че ми върти номера и пак да тръгна по дирите на Белгази. Пък и по-добре да чуе гласа ми и аз да чуя нейния вместо сухите текстови съобщения, оставани да се носят в киберпространството. Още колко? Ден? Може би два. Ще си струва, ще видиш. За миг отново се сетих за случилото се в асансьора в Мандарин Ориентал в Макал. След станалото в последствие и онова, което бях научил, Инстинктът ми подсказваше, че тя не е участвала в опита да ме убият, че наистина е искала да ме предупреди, както твърдеше. Не можех да разбера обаче защо. От нейна гледна точка това предупреждение щеше да даде отрицателен резултат. Не можех да понасям такива неясноти. Не виждах логиката. Но реших да помисля за това някой друг път. Добре, отговорих. Благодаря ти. Мога ли да се свързвам с теб на този номер? Не. Не и след този разговор. Помълчах, после казах. Добре тогава. Успех. И на теб тя затвори. След близо 4 часа с Канезаки седяхме в Ашока, ресторант от индийска варига в подземния търговски център в Умеда, който бях харесал по време на престоя си в Осака. Преди това бях приложил обичайните си процедури за безопасност и не се бях сблъскал с проблеми. Ти беше прав. Казах му, докато похапвахме Тандур Мурк, Кеемана Ани Панджаби Ласи Звезда. Информацията е изтекла от вас, Кроули. Звезда индийски традиционни ястия. Бележка на преводача. Откъде знаеш? Въпросът беше директен и не забелязах признаци за подозрителност зад него. Явно още не бе научил за неодавнашната кончина на Кроули. Когато узнаеше, щеше сам да си направи заключенията. Не виждах полза да го чува от мен. Вашият близкоисточен отдел поддържа връзки с Белгази. Осведомих го. Белгази ги снабдява със сведения за чужди сделки. Особено в търговията суму, а в замяна те го закрилят по различни начини, включително като контролират прехвърлянето на пратки през Хонг-Конг. Как успя да го научиш по дяволите? Свихраме не. Искаш да кажеш, че не знаеш ли? Открих някои неща след последния ни разговор. В очи в мен, отвърна Канезаки. Обаче аз имам достъп до вътрешна информация, а ти не. И тък му за това те питам. Усмихнах се. Не е важно откъде съм научил. Да речем, че си имам свои източници и методи. Важното е не откъде. А какво и кой? Кой? Цере у Ноб, действащ в Хонконг, който е придаден към КТЦ, по-рано е работил в близкоисточния отдел. Той е връзката между Белгази и Кроули. Внимателно го наблюдавах в очакване на реакция. Не забелязах нищо. Знаеш ли за него? Попитах. Канезаки кимна. Разбира се. Добре. Предполагам, че отчасти той е причината Белгази толкова много да харесва Макао. Белгази обича да осъществява трансферите в Хонконг, конг където ЦРУ може да му помага. Макао е съвсем наблизо. Искаш да кажеш, че не е заради казината ли? Свих не. Сигурен съм, че обича да играе. Обаче също така знае, че когато разработват психопрофили, аналитиците приемат за водещи неща като хазарта. Наясно е, че ако движенията му бъдат проследени до Макао, хората, които разработват неговия профил, ще си кажат А, явно е заради казината, без да се разровят по-надълбоко. Използва вашите очаквания за известните му навици, за да скрие истинските си цели. Храни ви точно с това, което иска да ядете, знаеки, че вече обичате такава храна. Дълго мълчахме и през това време Канезаки барабанеше с пръсти по масата, без да обръща внимание на сервираните ястия. Прав си, отвърна накрая. Знам, младият мъж поклати глава. Не, искам да кажа при миналата ни среща, когато предположи, че Макао може да не е просто забежка на Белгази, а главната цел на пътуването му, ти ме накара да се замисля. Направих някои проверки. Нали ти казах, че следим сателитния телефон на Белгази? Телефоните, които използва, са част от мрежа в ниска земна орбита. Хората обичат тези мрежи, защото сигналът е чист, а поради близостта на сателитите до Земята закъснението му не е голямо, макар че мрежите са по-несигурни. Защото много сателити приемат сигнала ли точно така? Винаги можеш да го прихванеш. Това не би трябвало да е възможно, защото сигналите са дигитализирани и криптирани. Все едно, нали разбираш, да знаеш, че в копата сено има игла, но да не можеш да я намериш. Ала повярвай ми, ако използваш такъв телефон, ние можем да те открием. Замислих се за момент. Казваш, телефоните. Да не би Бългази напоследък да си е сменил телефона. Да, така и предполагах. Навярно е решил, че са го проследили до Макао чрез сателитния телефон. Какво може да му е казал вашият НОП? Сигурно да си вземе нов телефон. Но въпреки това сте успели да го проследите. Той се усмихна. Да, как? Канезаки поклати глава. Боя се, че това попада в графата на личните източници и методи. Какво да не сте привлекли Агенцията за национална сигурност да свали дигитален гласов отпечатък от сателитите, той отново поклати глава. Добре де, нямаше да науча подробностите. Още ли смяташ, че съм параноик, задето не ползвам мобифон? Поинтересувах се. Канезаки се усмихна. Може и да не си. Както и да е, нанесох координатите на всички места в Азия, където през последните две години сме засичали разговори от телефона на Белгази. Резултатът е произволен сбор от точки, освен едно място. Да, три пъти през миналата година Белгази се е появявал в Квайчунг, Хонг-Конг. Товарното пристанище ли? Да, винаги на терминал 9, новия на остров Цинли. Обажда се отвътре, винаги между 2 и 4 сутринта. Как влиза там? Попитах, като размишлявах на глас това трябва да е охраняема зона. И аз си зададох същия въпрос. Помислих си, че може да има съучастник там, подкупен митничар, нощен пазач, нещо от този род. Затова винаги е на един и същи терминал. Направих проверка и открих нещо интересно. Да, там има наше доверено лице. Хонконгски китаец. Живее в новите територии, работи в Квайчунг. Прехвърлили го на девети терминал, когато през юли 2003 влязал в действие. Белгази за пръв път се е появил там през август, същата година. Кой го е завърбувал? Канезаки ме погледна. Нашият ноп. Замислих се за момент. Не виждах Докс в тази роля. Той беше боец, не вербовчик. Ала не можех да бъда сигурен. Значи вашият ноп установява контакт с пристанищен служител. Обобщих. И казва на Белгази. Ей, можеш да превозваш стоката си през Хонг-Конг, има местни връзки, които ще се грижат всичко да върви гладко. Малка услуга от вашия любезен квартален агент на ЦЕРЕ в замяна на сведения за ОМУ или там, както го наричат. Канезаки кимна утвърдително. Нещо такова. Какво прави пристанищния служител? Как смяташ? Не съм сигурен. Направих купища проверки на контейнерни пратки и предполагам, че този тип осигурява физически достъп показва на Белгази и купувача или продавача стоката в един от контейнерите и после се грижи за задължителната ЕИО информация, за да скрие истинския происход и характер на въпросния контейнерен товар. Какво е ЕИО? Електронен информационен обмен. Квайчунг е най-компютризираният контейнерен терминал в света. Ако пристанищният служител има достъп до ЕИО системата и самите контейнери, сигурно може да промени съответните идентификационни кодове, кодовете на страната, големината и типа на контейнера и така нататък. И да се погрижи товарът да бъде пратен там, където иска Белгази. Замислих се за момент. Къде е сега Белгази? Още е в Макал. Той ме погледна. Научи ли нещо ново за жената? Блундинката. Дилайла. Е, бях получил онова съобщение, в което ме осведомяваше, че чакането почти е свършило. Но разбира се, нямаше нужда да споменавам за това на канезаки. Нищо, отговорих. А ти. Той поклати глава. Ами за Белгази, попитах. Обажда ли се от девети терминал? Още не. Добре тогава, все още може да го пипнем. И без пауза, което правеше искането колкото може по-естествено и очевидно, казах. Ще ми трябват имената и данните на вашия НОП и довереното лице. Канезаки отново поклати глава. Не, невъзможно. Е, нямаше да се получи. Погледнах го. Колебания ли имаш за тази операция? Пак поклащане на глава защото вече знаеш, че някои хора в твоята служба намират Белгази за полезен и искат да му спасят кожата. Той свира мене. Не зная каква игра играят. Аз имам заповед и тази заповед изисква да го отстраним. И тъй като зная какъв е, заповедта ми се струва логична. Ако някой иска да ме изведе от това заблуждение, по дяволите, ще трябва ясно да ми обясни всичко. Добре, за миг ми се стори, че изпитваш съмнение. Не изпитвам съмнение. Просто, Виж, вече не мога директно да се приближа до Белгази, нали така? Виждал е лицето ми, знае, че го следят, със сигурност е взел извънредни мерки за безопасност. Единствената ми реалистична възможност да се доближа е чрез трето лице. Например, хората, които преди малко спомена. Разбирам, но не мога да ти дам името на агент от ЦРУ, особено НОП, нито на доверено лице. Прекрачил съм много граници заради теб, вярно, обаче тази няма да прекрача. Погласа и изражението на лицето му, както и заради на отдавнашното си преживяване с Кроули, който бе отказал да говори дори при екстремни обстоятелства. Виждах че няма да ми каже каквото ме интересуваше. Беше излишно да питам за докс, дори да го направех. Нямаше да мога да се доверя на отговора му. Замислих се за момент и ми хрумна, че може би все още има начин да се добера до Белгази, дори без информацията, която Канезаки отказваше да сподели с мен. Това можеше да означава прекратяване на изчакването, на което разчиташе Дилайла, ала бизнесът си е бизнес. Добре, да се върнем на началото, предложих. Между другото, какъв е смисълът от изискването смъртта на Белгази да изглежда естествена? Канезаки свира мене. Ами, отначало ми казаха, че трябва да изглежда така, защото Белгази имал закрилници в други разузнавателни служби. Но сега, сега излиза, че е по-важно да не засегнеш крилниците му в собствената ти разузнавателна служба. Да, така е. Животът в Цере е странен в това отношение. Нали ти казах, при вас дясната и лявата ръка не действат в идеална хармония. Съгласен съм. А сега явно дясната ръка е научила, че лявата е пратила човек да очисти белгази. Той кимна. Така изглежда. Но не са възразили. Не са минали по официалните канали. Ти предполагаш, че ги е страх. На къде клониш? свихра мене. Може би не си разтълкувал правилно точно колко естествена трябва да изглежда смъртта на Белгази. Ако по някаква причина твоите хора не са в положение да възразят срещу организирането на смъртта на Белгази, може би не могат да възразят и срещу изпълнението на тази задача. Той се извърна, като поглаждаше брадичката си. Искам да кажа, смисълът от изискването за естествена смърт е да се избегнат обвиненията, нали така? Продължих. Да можете да отречете, че сте замесени, Нещо такова, двамата степ се договорихме за нещо повече. Поклати глава Канезаки. Смъртта на Белгази трябва да е такава, че никой никога да не задава неудобни въпроси. Да няма какво да отричаме. Естествено. Откакто водихме този разговор обаче, ние научихме някои неща. Нали така? Научихме, например, че Белгази е в Хонг-Конг, за да контролира една от уражейните си сделки. Тук са замесени много играчи купувач, продавач, посредник, подкупен пристанищен служител агент на ЦРУ и се въртят адски много пари. Той ме погледна и устните му започнаха да се извиват в усмивка. Да, вярно е. Много играчи, много пари. Много възможности за осложнение. Усмивката му стана още по-широка. И алчни хора. Точно така. Потвърдих. Колко печели годишно един телохранител? Не много казвам ти. Прекарва цялото си време с Белгази, охранява хотелските му апартаменти. После се връща в собствената си стаичка. Това е все едно да гледаш предаване за богати и прочути хора в Бордей. Обзема го негодование, завижда. Става. Става алчен. И междувременно научава плановете на Белгази, с кого се среща къде и кога. Може би дори. Колко? Предположих, леко повдигайки вежди. Канезаки кимна. Да, може да научи и това. Той е бодигард, придружава Белгази навсякъде, включително в пътуванията му до девети терминал на Квайчунг. И когато се извършва плащането. Той застрелва Белгази, може би още няколко души, грабва парите и офейква. Виждаш ли? Напоследък не можеш да вярваш на никого, даже на собствените си телохранители. Така бодигардът и парите изчезват. Очевидно е какво се е случило и кой го извършил. Няма да има неудобни въпроси към никой друг. Какво става с бодигарда? Свихраме не. Съмнявам се, че после ще го открият. Предполагам, че просто ще изчезне. А парите? Усмихнах се. Съмнявам се, че ще открият и тях. Той поклати глава. Измамно копеле. Благодаря. Не го казах като комплимент. И какво от това? Ако се случи точно така, както го описах, това достатъчно естествено ли е за нашите цели? Канезаки помълча. После каза. Оговорката ни беше друга. Затворих очи за момент. Негови инстинктивни пазарлъци малко започваха да ми писват. Не сме се оговаряли и да ни предават собствените ти хора, отговорих. Чувствах се като продавач на килими. При създалите се обстоятелства би трябвало да ти взема двойно, по-голяма цена. Всъщност мисля, че ще го направя. Добре, разбирам какво искаш да кажеш. Значи се договорихме. Това, което ти предложих, достатъчно естествено ли е? Канезаки замълча за миг, после кимна. Достатъчно. Все още изпитвах известни съмнения за Докс, за ролята му в тази история. За това кой е Ноп? Ала знаех, че вече не мога да стигна до Белгази сам. Дилайла имаше право. За да изпълня задачата си, се нуждаех от помощ, а нямаше към кого друг да се обърна. Не можех и просто да се откажа. Белгази имаше прекалено много основания да ме преследва, докато не се увери, че завинаги съм изчезнал. А и близостта с Докс щеше да ми даде възможност да го изпитам и може би непряко да отговори на въпросите ми. Ако забележех нещо, което не ми харесва, винаги можех да прекратя операцията, отново да анализирам положението и да измисля нов план. Обадих му се по мобифона. Ало, отговори той и ми стана странно приятно да чуя екливия му глас. Чисте е, помислих си и навярно наистина беше така. Още ли си наоколо? Попитах. Последва пауза, през която си го представих как се хили. Чух го да отвръща. Зависи какво имаш предвид под наоколо. Пак съм в района, ако това искаш да кажеш. Кога можеш да се върнеш на същото място, на което се срещнахме миналия път? Нова пауза. Мога да бъда там утре, ако имаш нужда от мен. Имам. По същото време като миналия път. До тогава. Затворих и по навик избърсах слушалката. После отидох в едно интернет кафе, за да проуча въпроса с контейнерните пратки в Хонконг. На другата сутрин взех самолет за Хонконг. Седнах в кафенето, гледащо към ресторанта, в който бяхме обядвали с Докс. Той се появи след час, сам. Изчаках 10 минути и отидох при него. Не очаквах толкова скоро да те видя пак, осведоми ме Докс, докато сядах. Липсваше ми. Той се засмя. Погрижи ли се за нашия приятел, господин Кроули? Погледнах го. Не знам за какво говориш. Докс пак се засмя. Добре да добре, само питам. Да почива в мир. Приближи се сервитьорка. Какво искаш? Попитах го. Може ли да ми поръчаш пак от оная гасенична супа? Радвам се, че ти е била вкусна. Е, за вкусна, вкусна беше. Но всъщност ме възхити въздействието й. Миналия път, когато обядвахме тук, същата нощ показах на двете еландки какво е да се любиш с докс. По изгрев слънце вече направо ме молеха за милост. Обеден съм, поръчах и го погледнах. Как са твоите снайпериски умения? Поинтересувах се. Той присви очи, преструвайки се на обиден. Мама му стара, готин, сега вече нарани чувствата ми с подобен въпрос. Знаеш, че снайперистите от морската пехота са най-добрите в целия свят. Питам дали поддържаш форма. Докс се усмихна е да речем, че нашите приятели от Централата за религиозно убеждение не ме наемат само заради чара ми, колкото и да е неустоим. Имаш ли достъп до пушка? Достъп ли? При последната операция исках да изпробвам новата м 40 a 3 Още на другия ден ме чакаше чисто новичка с нощен мерник АМПС-10. Хареса ли ти? Много. Малко по-тежка е от М40А1, обаче ми допадна подложката за буза и противооткатната възглавничка на приклада. Използвал ли си я на терен? Той пак се усмихна. С патрон М-118-7,62 мм. Улучих един злосторник в окото посред нощ от 400 метра. Нищо не може да се сравнява с оная розова мъгла. Това карасна и париста да се чувства жив, казвам ти. Въпреки че в нощния мерник по-скоро е зелена, отколкото розова. Доволно кимнах. Бях го виждал в Афганистан. Може и да обичаше да преувеличава подвизите си с жените. Ала когато ставаше въпрос за снайперистките му умения, наистина беше толкова добър, колкото твърдеше. Изпълнявам операция, която неочаквано се услужни. Подех. За да я довърша, ще имам нужда от помощ. Ако те интересува, ще си разделим хонорара. 200 000 щатски долара по 100 на човек. 200 000 ли? Толкова много ли ти плащат? Мамка му измамили са ме. Трябва да си поприказвам Соня проклетник Канезаки. Освен това може да се появят още пари, въпреки че докато не настъпи моментът, едва ли ще разберем точно колко. А ми интересуваме да, разкажи ми още. Разказах му каквото трябваше да знае за Белгази, НОП и Хонконгската пристанищна връзка. Той не реагира по начин, който да показва, че нещо му е известно или че е замесен, обаче, дето има една приказка, не можеш да докажеш отрицание. Виж сега, първо трябва да се запознае с терена. Поде докс, казваш, че терминалът е само с един вход, и там ще ги ударим. Това е добре. Но ще мога ли да заема позиция и да се изтегля без да ме видят? Ще има ли къде да се скрия? Ще мога ли да стрелям незабелязано? Ще имам ли огнева линия до целта? Кимнах и извадих на ръч листове от вътрешния си джоб. Това са разпечатки от компанията, която контролира девети терминал. Би трябвало да ти стигнат за начало. Подадох му ги и той ги запрелиства. Леле Боже, това карта на терминала ли е? Възкликна Докс, спирайки на един от листовете усмихнах се. Направо е удивително какво можеш да откриеш в мрежата. Той кимна. Е, това наистина си го бива за начало, да. Но въпреки всичко, трябва да се запозная с положението на място. Вече взех под найем бус. Ще направим обход, още щом се подкрепиш с гасениците. Може би няма да бие толкова на очи, ако сам направя рекогностировката. Със сигурност си прав. Из Квайчунг се мотаят адски много грамадни бели типове с бради катинарче. Сигурен съм, че ще се слееш с обстановката. Той се ухили. Е, с това вече ме убеди, Готин. Квайчунг и неговото огромното контейнерно пристанище се намират в новите територии и е дадено от британците, когато взели под найем областта през 1898 и запазено непроменено след връщането и на Китай близо век по-късно. Въпреки, че днес хълмовете са скрити под железобетонна гора от жилищни набостъргачи, там цари някакво безвремие по-бавен ритъм, отколкото на остров Хонг-Конг, само на няколко километра на юг от там, като че ли земята постепенно се пробужда от дълъг селски сън и все още не се е оттърсила от своите сънища. Поехме по шосе 3 на север към контейнерното пристанище, тъй като не можехме да си позволим многократно да минаваме през портала, за да не привлечем нечие внимание, спряхме по пътя и купихме видеокамера. Аз шофирах, док снимаше. Когато завих по Ченфи, магистралата, водеща към девети терминал, Докс огледа района от среща и заключи. Тук наистина има много изгодни снайперистки позиции. Озърнах се натам, за да видя какво е предизвикало одобрението му и забелязах поредица терасирани хълмове, издигащи се на 150 на метра над пътя и гледащи към входа на терминала. Някои бяха залесени, други затревени, Трети бяха разчистени и там се строяха жилищни блокове. Докс можеше да избере достатъчно маршрути за подхождане и отстъпление. Имаше добри възможности за прикритие и невъзпрепятства на огнева линия. Прав беше. Наистина изглеждаше идеално. Отидохме в една чайна в Цимшецуи, за да обсъдим нещата. Докс бе останал доволен от терена, само че аз не бях спокоен. Проблемът е, че разполагаме с ограничена информация. Осведомих го. Канезаки твърди, че щял да разбере от сателитния телефон на Белгази, кога той ще поеме към Хонг-Конг и ще ни предупреди предварително. Ще разполагаме из достатъчно време. Явно Белгази си върши сделките в Квай-Чунг между 2 и 4 през нощта, обаче не знаем с каква кола ще пристигне. Нито дали ще мине пеш през портала или ще влезе с колата. Според теб какво чака Белгази? От кога казваш? Е в Макао от седмица ли? Свихраме не. Сигурно отчасти наистина е заради казината така си придава и определен облик. Ако някой се запита какво прави той в района, най-лесно е да си каже. А Белгази обича хазарта, но същевременно стои тук, тъй като пратките му минават през Квайчунг. По пътя може да е възникнал проблем, може корабът да се е забавил. Много неща може да са удължили престоя му. Докс помълча, после каза. Има още нещо. Според теб Белгази е предпазлив човек, научил е, че си подирите му и е станал още по-нервен. Ами ако наеме бронирана кола за пътуването си до пристанището, в Хонг-Конг има доста магнати, така че съм сигурен в големия избор от Мерцедеси и Бимари. Имаше право. Замислих се за момент. Какво ще кажеш за бронебойни патрони? Мога да използвам такива, вярно е. Бронебойният 7,62 мм патрон може да пробие 15 мм броня от 300 метра, както и 120 мм плексиглас. Ала обстрелът с тежката артилерия Трудно ще се сбърка с близък огън с пистолет, открит от изменник-телохранител. А ти твърдиш, че ако не изглежда като вътрешна работа, може да не ни платят. Има известна свобода по въпроса точно колко вътрешна работа трябва да изглежда. Главното е, че не трябва да прилича на покушение, а по-скоро на уражейна сделка, която се е прецакала. Ще трябва да импровизираме някои неща на място. Добре, просто разсъждавам на глас. Не, няма нищо прав си за бронята. Замислих се за около минута. Какво ще кажеш за два пълнителя? Единият с бронебойни, другият с обикновени патрони. Ще ти трябват само няколко секунди, за да ги смениш, ако обстоятелствата го наложат. Така е, да, можем да го направим. Кимнах. Добре, хайде да нахвърляме плана. Известно ни е, че съвсем скоро Белгази ще посети девети терминал. До тук не може да се стигне с влак. Не е реалистично да допуснем, че ще дойде пеш. А достъпът до пристанището се охранява, затова едва ли ще се появи по вода. С други думи, можем да приемем, че ще дойде с кола. Единственият път е на юг по Ченфи. Как да се погрижим това да е последното пътуване на Белгази, като имаме предвид тази информация? Ами, първо трябва да спрем колата. Щом влезе в терминала или отбие от Ченфи, губим достъп до нея. Точно така. Можем ли да я спрем пред портала? Док скимна замислено. Не мога да допусна, че порталът вече ще бъде отворен. Не и посред нощ. Колата ще трябва да спре поне за малко. Логично е, но не е задължително да стане така. Белгази може да се обади пътюм. Неговият човек може да го чака с отворен портал. В такъв случай ще влезе направо. Освен това, щом колата отбие към теб, ще остане задницата й. Ако откриеш огън, но не улучиш шофьора, той ще настъпи гъста, ще разбие портала и ще ги изпуснем. Да, вярно е. Значи остава да го направя докато се приближава по Ченфи. Това е близо половин километър. Така че ще имам 15 секунди да очисти шофьора. Проблемът е, как ще познаеш колата? Да, ще ми бъде адски неприятно да причиня зло на момчето, дето разнася пици, наистина. Ето какво ще направим. Аз съм съгледвачът. Ще заема позиция на склона над Ченфи, но близо до пътя. Имам бинокъл и ще видя колата да се задава в този час няма голямо движение и ти гарантирам, че Белгази ще се появи с нещо стилно, независимо дали колата ще бъде бронирана. Не би трябвало да е трудно да се уверя, че е той. Ами ако стъклата са тъмни, възможно е знам. Но ако такава кола се насочи към девети терминал, в два часа през същата нощ, когато Канезаки ни е казал, че Белгазия на път ще бъда достатъчно сигурен, за да стрелям по гумите и може би по прозорците и да видя какво ще се случи. Освен това, е възможно да спрат пред портала или да свалят някой прозорец. В такъв случай, даже да не видя Белгази, може да го чуя. Ще помоля Канезаки да изпрати параболичен микрофон съвместим с останалата комуникационна техника, която ми трябва. Слушалки и миниатюрни микрофончета. Никога не съм използвал от тия параболичните, рече Докс. Наистина ли ги бива? кимнах. С мощен параболичен микрофон можеш да послушаш разговор от 300 метра разстояние. Новите са сгаваеми и са доста малки. Мога да се свържа с теб по единия канал, после да превключа и да чуя който пристигне, после пак да превключа на твоя канал. Добре, значи или го виждаш, или го чуваш, или и двете. Така или иначе, разпознаваш Белгази. Веднага ти съобщавам, от микрофончето на ревера ми отива право в твоето ухо. И в този момент. В този момент изстрелваш първия куршум. След като потвърдя, че обектът е пристигнал, и преди минаването му през портала. Всъщност, по-добре да е по-рано. Ако стане точно пред портала, може да ни се отвори работа и с охраната на терминала. Не искам да загиват странични хора, но във всеки случай, колкото по-малко свидетели, толкова по-добре. Логично. Започвам с шофьора и карам наред. Да, ще бъдат най-малко трима. Бългази, единият бодигард шофира, другият се вози, може обаче да са повече. Докато стреляш от високо, аз ще атакувам пеш с пистолет. Ако си пропуснал някого, ще го очисти отблизо. Той се ухили. Снайперистите от морската пехота не пропускат готин. Докато стигнеш при колата за теб, ще е останало само да бръкнеш през разбитото стъкло и да извадиш чанта в на с пари, нали така? А на теб ще ти е останало само да изстреляш още един единствен куршум. Помислих си. Тогава парите ще бъдат само твой и спокойно ще можеш да си отидеш. Трябваше да го изпитам преди да осъществим операцията. А още не бях и измислил как. Кимнах. Оговорихме се. Екипировката ни пристигна на другия ден. Бяхме се свързали с Каназаки по отделно с искания за нужните доставки, част от които бяха комуникационна техника. И всички трябваше да бъдат пратени в Хонконг. Той трябва да беше заподозрял, че работим заедно. Но даже да имаше въпроси, не ги зададе. Управлението бе придвижило всичко по дипломатическата поща, и го беше оставило в сак за голф на предварително оговорено място. Трябваше да призная, че когато искаха, можеха да действат бързо. Докс бе поръчал Хеклер Кох пски 1 полуавтоматик, спълнител с 20 патрона, 3 нога, 6 х 42 мм светещ мерник, с прицел на мрежа Милдот и заглушител. В същата опаковка имаше 7,62 мм, токарев за мен. Исках да използваме еднакви боеприпаси, за да затрудним полицията да се ориентира какво се е случило, откъде са дошли куршумите, с какъв тип оръжие са изстреляни, дали е стрелял повече от един човек. Ако не се наложеше Докс да премине на бронебойни, и двамата щяхме да стреляме с патрони с сравнително малка пробивна мощ, но унищожителни отблизо, откъдето щяхме да действаме ние. Докс беше възбуден като дете, на което са подарили нова играчка занесе пушката си в пустия южен край на Хонг-Конг, за да я изпробва. Направих му компания заедно с моя токарюв и комуникационната техника. Всичко работеше добре. Внимавах да не му дам възможност да ме вземе на мушка. Все още му нямах доверие. Проверявах чатрума през час, ала нито дума от Канезаки. Нито първия ден. Нито втория. Чак вечерта на втория ден ме чакаше съобщение. Тръгна. Обади ми се. Зачудих се дали първо не е позванил на мобифона на Докс. Но може и да грешах Канезаки да не се бе досетил, че операцията е станала съвместна. Обадих му се. Той отговори веднага. Моши, моши. Аз съм. Получил си съобщението. Разбира се. Разбира се. Как щях да съм сигурен, ако не се беше обадил да потвърдиш? Ще ми се да използваш проклетия мобифон. Наистина. Налага ли се пак да водим същия разговор? Последва пауза и ми се стори, че той се усмихва. Не, не се налага. Ще ти се обадя, когато всичко свърши. Нова пауза после. Кионно Пази се. Усмихнах се. А ригато затворих. Взех докс и отидохме в Квайчунг. Паркирах вана на паркинга пред един недалечен жилищен небостъргач, достъпен пеш от хълмовете, които гледаха към портала на терминала. И двамата имахме ключове за колата. Ако нещо се объркаше и само единят от нас успееше да се върне, пак щеше да може да се измъкне с нея. За последен път преговорихме плана и се разделихме, за да заемем позиции. Докс се намираше на 30 на метра южно от портала, на около 150 метра от мен и навярно на 70 метра по-високо. Аз бях 30 метра на север и много по-близо до пътя. Той щеше да стреля по целта отдалече. Аз щях да съм съгледвачът и после да поема обекта отблизо. Лежах в една бетонна канавка, която ми осигуряваше защита от позицията на Докс, в случай, че бях сбъркал за него. Ала въпреки това положението ми си оставаше опасно. Той беше снайперист, способен без кришум да заеме нова позиция. Малко след два часа видях по чемфи да се задава тъмен седан. Насочих бинокъла, разкошен, механично стабилизиран цай 20х-60 с антирефлексни лещи и погледнах през него. Приближаващата се кола беше Лексус. Два мобели седяха отпред. Задната седалка изглеждаше свободна, но в копето бе прекалено тъмно, за да съм сигурен. Почти бях очаквал да видя Дилайла в колата, макар да знаех, че вероятността е нищожна. Вероятно тя изобщо не знаеше за тази среднощна среща. Доколкото разбирах, нейната роля предполагаше Белгази да я държи настрани от сделките си. Освен това, знаех, че е добре специализирана и ценна като агент за да бъде изложена на опасност в операция за отстраняване на терорист. Той ли е? Чух ясно в слушалката си гласа на Докс. Още не съм сигурен, отговорих. Светлината на уличните лампи се отразява в прозорците, а вътре е тъмно. Чакай. Седанът подмина позицията ми. На мястото зад шофьора нямаше никой. Не бях сигурен дали и другата половина от задната седалка е свободна. Все още не съм го разпознал, съобщих. Продължавай да чакаш колата зави по отбивката пред входа и обърна с предница към улицата, после даде на заден няколко метра към портала. Моторът угасна. Гледах през бинокъла и се опитвах да си представя какво правят, да разбера защо не влизат в терминала. Предните врати се отвориха и оттам слязоха двама мъже. Заприличаха ми на славяни. Широки скули, късо подстригана пшеничено руса коса, бяла кожа, нездраво сияеща на светлината, хвърлена от терминала зад тях. Изглеждаха непохватни в тъмните си костюми, които не им стояха особено добре. И двамата носеха ярко-червени вратовръзки. Бивши военни навярно, мъже, които бяха свикнали само с бойната униформа. И избираха вратовръзките си в пресилен контраст с дотогавашния си живот, ограничен от маслено-зелено еднообразие. Реших да мисля за тях като за руснаци. След като слязоха от седана, те се огледаха наоколо в опит да се ориентират, явно не познаваха мястото а определено не ми приличаха на местни. Напомня на наркозделка, чух да казва Докс. И беше прав, наистина витаеше усещането за контрабанда. Бях очаквал да продължат с колата към контейнерния порт, но явно купонът щеше да стане навън, което не бе непременно лошо. Струва ми се, че ще направят размяната там, предположих. Да видим дали ще се появи и нашият приятел. Стига порталът да остане затворен, ще го оставя да подмине позицията ми. Ако слезе от колата като новодошлите, ще имаш неподвижна мишена и чист изстрел. С обикновени патрони ли си заредил? Да, но ако ми кажеш, ще ги сменя с бронебойни. Добре, бъди на штрек. Ясно. След пет минути по пътя се зададоха още две коли. Бял бус, следван от черен Мерцедес с класа. Озърнах се към двамата мъже. Роснаците си приказваха и пушиха. Порталът продължаваше да е затворен. Приближават се още две коли, съобщих. Ясно. Видях двама араби на предните седалки на вана. Нито един от тях не беше белгази. В Мерцедеса пътуваха трима мъже. Шофираше арабин, когато разпознах като единия от бодигардовете на белгази в Макао. Отзад седяха двама души, но не ги виждах достатъчно ясно. Ала при тия обстоятелства бях почти сигурен кои са пътниците. В кръвоносната ми система се изсипа адреналин. Мисля, че е той, казах. В Мерцедеса. Остави го да стигне до портала, Както се оговорихме. Ясно. Мерцедесът спря пред портала и даде на заден, за да се изравни с Лексуса. Бусът изпълни същата маневра и паркира така, че Мерцедесът да е в средата. Явно имат вкус за коли, отбеляза Докс. Вратите на вана се отвориха и двамата араби слязоха. От Мерцедеса се появиха трима мъже. Един арабин, един бял и един наполовина французин, наполовина алжирец. Бългази. Ха така. Тук е, обявих. Онзи, който току-що слезе от задната лява врата на Мерцедеса. Белгази крачеше към руснаците. Видях ги да се ръкуват. Дето в момента се ръкували, точно той. Само кажи и ще го сваля. Хайде да им дадем още няколко секунди. Не виждам пари, а не искам да ги вадя от заключен багажник или нещо подобно. Ясно. Чакай малко, ще видя дали мога да ги подслушам. Дръж го вече на мушка. Вече го държа на прицел. Превключих канала. Сега слушалката щеше да приема от параболичния микрофон. Сигналът беше чист. Мъжете си разменяха любезности на английски. Радвам се да ви видя. Благодаря, че дойдохте чак до тук. Двамата, които мислех, че са руснаци, говореха с силен акцент, който можеше да е и руски. Не бях сигурен. Белгази стисна ръката на втория руснак. Сет не даде знак на белия мъж да се приближи. Още преди да го представи, бях абсолютно сигурен кой е. Ноп. Закрилникът на Белгази. Въздъхнах с облегчение, тъй като елиминирах този аспект като причина за евентуалната неблагонадежност на Докс. Само този аспект обаче. Все още оставаха парите, които очаквахме да влязат в играта, шанс, който чука на вратата ти само веднъж. Както сам беше казал Фрио. Представям ви нашия американски приятел. Обърна се към мъжете Белгази. Господин Хилгър. Той е тук, за да се погрижи да си нямаме проблеми с властите. Хилгър се ръкува с руснаците. И как го постигате, господин Хилгър, поинтересува се единият от тях. Огледах се наоколо. Роснаците бяха на третата или четвъртата си цигара. Арабският шофьор на Белгази току-що бе запалил. Последваха го двамата араби от вана. Всички явно бяха малко нервни. Всички, освен Белгази и Хилгър. Имам някои полезни връзки в правителствените среди на Съединените щати и в Хонконгската специална административна област. Снисък, успокоителен глас, отвърна Хилгър. Думите му не прозвучаха като хвалба. Просто спокоен отговор на логичен въпрос. При случай моля тези свои приятели да бъдат така любезни да се извърнат на другата страна, докато аз си върша бизнеса. Тази вечер е точно такъв случай. Разпитът можеше да продължи, ала самообладанието на американеца изглежда реши въпроса. Руснакът кимна одобрително. Цигара, протегна пакета си той. Хилгър поклати глава. Не, е благодаря. Исках да чуя още. Какво разменяха днес? Това ли бе моментът, който очакваше Дилайла и след който ме уверяваше, че ще ми даде зелена светлина и ще ми помогне да се добера до Белгази? И кои бяха тези хора? Наистина ли руснаци? Дали някой от тях беше свързан с Нучи, французина, когато бях очистил в Макао и за когото Канезаки твърдеше, че не знае? И главното къде бяха парите? По някое време обаче, стремежът към събиране на разузнавателни сведения се превръща в оправдание за неуспешните действия. За сега ситуацията изглеждаше овладяема, ала лесно можеше да се промени. Не исках повече да се разтакавам. Два пъти дълбоко си поех дъх и превключих на другия канал. Готов ли си? Попитах. Естествено. Чакам те. Започни с Белгази. После свали Белия, който пристигна с него. След това двамата бели мъже от Лексуса. Струва ми се, че са руснаци приличат ми на военни, може да са по-трудни мишени от обичайната свита на Белгази. Ясно, очисти колкото можеш повече от тези хора. Онези, които не покусиш, ще определят посоката, от която идват и изстрелите. Единственото им прикритие са кулите. Когато заобиколят отзад, за да се скрият от теб, ще се обърнат с гръб към мен. Аз ще затворя капана. Оговорихме се, е готин. Започваме. В този момент Белгази, Хилгър и руснаците заобиколиха зад вана. По дяволите, изпуснах ги. Чух да изругава Докс. Спокойно, аз все още го виждам. Просто си приказват. Белгази сочи към купето на вана. Струва ми се, че се оговарят за транспортирането на стоката, нещо такова. Дай ми една секунда, пак ще превключа канала. Ясно. Руснакът кимаше, сякаш удовлетворен от обясненията на Белгази, който вадеше сателитния си телефон. Превключих канала на време, за да го чуя. Готови сме за товара, моля. Благодаря. Сигурно се свързваше с своя човек вътре. Нещата не се развиваха така, както бях очаквал. Мислех, че срещата се провеждат само за да огледат и платят пратката. Пристанищният служител щеше да се погрижи за товарането, за документите за происхода и другите подробности от системата, е и после да препрати товара на крайния купувач. Изглеждаше обаче, че стоката ще бъде предадена още сега. И Белгази беше пристигнал с бус. Предполагах, че той е продавачът. Сега се питах дали тази вечер не изпълнява другата роля. И в двата случая за мен нямаше значение. Но все пак исках да знам къде са проклетите пари. Руснаците явно споделяха моето безпокойство. Носите ли парите? Попита единият от тях. Белгази кимна. Каза нещо на арабски на шофьора, който се върна при Мерцедеса и извади голям черен брезентов сак от багажника. Занесе го при буса, остави го на земята и дръпна ципа. Беше пълен с пачки. Искате ли да ги преброите? Попита Белгази. Роснакът се усмихна. Ще ни трябва много време, за да преброим 5 милиона долара. Мама му стара, какво продаваха тия типове? Но се съмнявам, че ще ви умръзне. заяви Белгази и всички се засмяха. Хайде, кретени, излезте иззад буса, подкани ги на ум, но никой не промени позицията си. Изтекоха пет минути. Всички наблюдаваха портала. Мълчаха. Превключих канала. Още са зад колата. Досетих се. Иначе щях да ги видя, ако бяха отишли другаде. Видя ли сака? Попитах. Естествено. Какво има вътре? Не ми се ще да ти кажа. Може да се отрази на стрелбата ти. Нищо не може да се отрази на стрелбата ми, Готин когато гледам през този мерник, даже две близначки едновременно да ми духат и да ми правят масаж на перинеума, пак няма да усетя. Извинявай за малко. Трябва да промуша въображението си с нажежен ръжен. Той се изкиска. Е, какво има в сака? Пет милиона щатски долара, поне така казаха. Виж, това е добре, отвърна Докс. Гласът му звучеше меко и спокойно. Разбрах, че казва истината. Когато превключеше на снайперистки режим, не можеше да го разсее нищо, което не е пряко свързано с непосредствената задача. Към портала се приближаваше електрокар, управляван от китаец. Върху подемника имаше четири големи метални контейнера. Ще отворят портала, осведомих Докс. Но едва ли някой ще влезе вътре. Ще натоварят контейнерите в буса. После руснаците ще вземат брезентовия, сак и всички ще се разотидат по кулите си. Това е нашият момент. Ясно. Порталът се отвори и електрокарът излезе навън. Шофьорът спусна контейнерите в буса, даде на заден и слезе. Белгази и един от руснаците се качиха в буса. Мисля, че разглеждат съдържанието на контейнерите. Съобщих. Не виждам нищо в буса. Не би трябвало да се бавят много. Ясно. След минута Белгази и руснакът излязоха навън. Усмихнати. Белгази бръкна в сакото си и подаде голям плик на шофьора на електрокара. Мъжът се поклони, качи се на машината си и потегли обратно към терминала. Порталът се затвори зад него. Единият руснак вдигна брезентовия сак и дръпна ципа. Протегна ръка на Белгази. Двамата се усмихнаха и се ръкуваха. Всички явно се отпуснаха. Сделката беше сключена, парите бяха разменени за стоката без неприятни изненади. Всички, освен шофьора на Белгази, бодигарда, който бе пренесъл сака от Мерцедеса. Той пристъпваше от крак на крак и местеше поглед от едно лице на друго. Въпреки студената нощ видях капки под почелото му през бинокъла, като че ли никой не го забелязваше. Всички мислеха за безброй други неща. Предателство, сблъсък с закона, проблеми с стоката, проблеми с парите. Те обаче не бяха се случили. Беше естествено да свалят гарда, макар и само за миг. Белгази пръв обърна внимание, че има нещо наредно. Хвърли поглед към телохранителя си и смръщи чело. Каза нещо. Не чух какво бях превключил на другия канал. За секунда или даже по-малко напрежението рязко се вдигна. Виждах, че Белгази се готви да направи нещо, центърът на тежеста му се снишаваше, краката му се свиваха. Имаше великолепен инстинкт, навярно притъпен съвсем маничко този път, защото източникът на проблема бе бодигардът, човек, от когото не очакваше неприятности. Хилгър също се озърна към телохранителя безспорно и той притежаваше светкавичен инстинкт, ала без личната връзка, която може би забавяше реакцията на Белгази, ръката му се стрелна мигновено под сакото му. Късно, бодигардът се беше задействал секунда по-рано. Докато дланта на Хилгър изчезне под сакото му, мъжът вече бе извадил затъкнатия отзад на кръста му пистолет. Насочи го към американеца и каза нещо. Всички замръзнаха. Хилгър бавно отпусна ръка. В дланта му нямаше нищо. Белгази смаяно зяпаше телохранителя си. Той му извика нещо. Виж ти, обадих се на Докс. Бодигардът току-що извади пистолет на Белгази. Какво мислиш? Според мен това, което щяхме да инсценираме, ще се окаже истина. Проклет да съм. Искам да чуя какво говорят. Ако Белгази си покаже главата, стреляй. Не си струва да поемаме повече рискове. Ясно? Превключих канала. Белгази крещеше на бодигарда на арабски, ругаеше го, ако се съдеше по гласа му. Мъжът също викаше, жестикулираше с пистолета, насочваше го от един човек към друг. Всички останали изглеждаха вцепенени. Ахил били ми правел какво казва този моля. Бавно и спокойно се обърна към Белгази американецът. Не знам арабски. Да, какво става тук, по дяволите? Високо прибави единият труснак. Извадете оръжието си, извика бодигардът. Бавно, оставете го на земята. Бавно, бавно, иначе ще ви застрелям. Белгази не откъсваше очи от своя човек, нито за миг. Устните му бяха разтеглени и оголваха забите. Тялото му беше напрегнато като на пантера, готвеща се за скок. Явно само пистолетът то спираше. Казва, че ще открадне пратката, преведе той. После от гърлото му се изля нов порой горещи арабски ругатни. Оръжието на земята. Пак извика бодигардът. За последен път ви повтарям, Мъжете се подчиниха. Всеки от тях извади пистолет от колана или през раменния си кобур и бавно го остави на земята. Сега горе ръцете. Горе ръцете, изкрещя арабинат. Всички вдигнаха ръце. Ритнете оръжието напред. Ритнете го. Отново всички изпълниха заповета. Телохранителят обърна глава към руснаците, но без да изпуска от поглед белгази. Много съжалявам, каза той на английски със силен акцент. Много съжалявам, Опитахме се да купим ракетите от вас, но вие не искахте да ни ги продадете. Кой сте вие, мама му стара? Злобно и със кароснакът. Няма значение. Важното е, че ви предлагахме пари, но вие отговорихте, че вече имате купувач, белгази. Предложихме да ви платим повече, но не пожелахте да ни слушате. Защото познаваме този човек, имаме бизнес с него, отвърна руснакът. Докато с непознати скапаняци, виж какво се получава. Виждаш ли? Белгази изригна нова канонада от арабски обиди. Моля те, Ахил, спря го Хилгър. Трябва да съм наясно какво става. Ракети или каза този. Белгази започна да свива и отпуска юмруци, като че ли се опитваше да изхвърли част от излишната енергия, която иначе щеше да го погълне. Ти ли прати онова френско лайно в Макао? Попита бодигарда си той. Ти си бил, нали? Мъжът утвърдително кимна. Съжалявам, господин Белгази, много съжалявам. Но вие бяхте единствената причина тия хора да не искат да ни продадат алазаните. Алазани ли? Помислих си. Кои сте вие? Арабинът не отговори. Белгази разпери ръце и се засмя. Смехът му прозвуча заплашително, почти безумно. Прав си, няма значение, защото аз щях да ви продам алазаните. Само трябваше да ме помолите. Бодигардът поклати глава. Тия са специални, знаете го със сигурност, щяхте да учетворите цената. И освен това, Щяхте да продадете малки количества на много купувачи. Само, че на нас ни трябват всичките. Затова искахме да ги купим направо, а вие стояхте на пътени. ни. Съжалявам. Как ще изнесете стоката от Хонг Конг без моя помощ? А, попита Белгази. Арабинът кимна почти съчувствено, като че ли съжаляваше, че поставя своя бивш работодател в толкова срамно положение. Подготвили сме се за транспортирането на лазаните. За всичко сме се погрижили. Какви са тези лазани? Ахил намеси се Хилгър. Ракети ли има в контейнера? Белгази свираме не. Джим, хайде да не ми задаваш въпроси, на които не искаш да ти отговоря. А, ти ми каза, че това е поредната пратка на оръжие, по-скоро на себе си, отколкото на Белгази, рече американецът. Представях си как се въртят зъбните колелца в мозъка му. Пет милиона ми прозвучаха прекалено много. Трябваше веднага да се сетя, че има нещо гнило в Дания. По дяволите, тези типове се опитват да пренесат нещо адски кофти. Използвали са ме, бодигардът обърна глава към Руснака и без да откъсва поглед от Белгази, заяви. Ние не искаме парите. Задръжте ги, ваши са. Щяхме да ви платим същата сума, ако ни се бяхте доверили. Може би другия път ще се споразумеем по-лесно, защото сега вече сте имали бизнес с нас. Както се изразявате. Да задържим парите ли? Попита единият Руснак. Арабинът потвърди скимване. Ние искаме само алазаните. И следващия път, вашата благосклонност. Зачудих се дали казва истината. Можеше да блафира, да дава надежда на руснаците, за да ги убеди да се примирят. Но дори в момента да беше искрен, руснаците щяха да са глупаци, ако му повярваха. Психиката на престъпник, който изведнъж разбира тоталната си власт над живота на друг човек, рядко е стабилна. Амбициите му нарастват, първоначалните му цели се променят. Виждайки треперещите жертви пред себе си, нервният въоръжен крадец съзнава, че може не само да ограби тези хора, а да направи всичко с тях и престъплението, започнало като обикновен въоръжен грабеж, ескалира до садизъм, често до изнасилване. Ако това тук продължеше още минута, можех да си представя мислите на бодигарда, защо да не взема петте милиона за справедлива кауза са. И в следващия момент можеше да реши, че ще бъде най-добре да не оставя свидетели. Хилгър внимателно наблюдаваше мъжа и лицето му издаваше, че се съмнява в твърдението му. Вероятно бе запознат с тези не много приятни аспекти на човешката психика, не по-зле от мен. Не мислех, че в такъв случай ще остане пасивен още дълго. Освен това, не ми се стори особено доволен да узнае, че пратката съдържа нещо друго, освен малокалибрано оръжие. Зачудих се дали е решил да направи нещо по въпроса. Роснаците размениха няколко реплики помежду си и разбрах, че съм бил прав разговаряха на руски. Или може би на украински. Или на беларуски. Смаяно наблюдавах ставащото през бинокъла. С малко късмет всичко наистина можеше да се развие идеално. Бодигардът екзекутира шестимата мъже. Докс го поваля, докато се качва в буса. Или пък всички откриват огън един срещу друг и Докс очиства оцелелите. Аз грабвам брезентовия сак и отпрашваме. Още докато си го представях, разбирах, че е прекалено хубаво, за да е истина защото забелязах ново усложнение – сребриста Тойота Камри, която се задаваше от южния край на пътя. Това пък какво е? – запитах се. Бодигардът хвърли поглед към приближаващата се кола, после пак се обърна към мъжете пред него. Не изглеждаше изненадан. Всъщност ми се стори, че различавам нещо като облегчение в изражението му. Явно хората в колата бяха негови сънародници, сигурно предупредени от него с помощта на някакво електронно средство. Хилгър внимателно наблюдаваше. Навярно преценката му беше следната. Сега телохранителят не може да открие огън, защото е сам срещу шестима. Не може да очисти всички, преди някой да го нападне. Но ако хората в онази кола с него, когато пристигнат, всички ще бъдат мъртви. Значи щеше да предприеме нещо преди това. Усещах го. Е, господа, ние докарахме Алазаните, нали така, попита единият руснак. Сега са ваши. Така че това не е наш проблем. Хитро и той нямаше желание да дочака колата. Руснакът вдигна брезентовия сак и кимна на спътника си. Двамата се запътиха към седана. Бодигардът се отдръпна няколко крачки назад, за да може да наблюдава всички играчи, обаче не понечи да попречи на руснаците да си тръгнат. На лицето на мъжа с сака изгря усмивка. И тогава главата му избухна. Арабинът може и да беше готов да се откаже от 5 милиона. Но не и докс. Телохранителят зяпна. И в този момент, докато бе изненадан и объркан, Хилгър приклекна на едно коляно, извади пистолет от кобура на глезена си и го простреля в корема. Мъжът политна назад и се завъртя. Американецът стреля още веднъж и още веднъж. Бодигардът се хвърли от страни на колата и не можех да кажа дали следващите изстрели на Хилгър са го улучили. Явно не бяха, защото видях изпод колата проблясъци на пистолетни изстрели. Вторият руснак грабна сака и понечи да се втурне към Лексуса. Успя да направи точно две крачки, преди Докс безшумно да му пръсне черепа. Белгази скочи отзад в буса. Чух вратите да се затръшват след него. Хилгър се втурна към предната врата на колата и насочи пистолета към предния десен прозорец. Мамка му помислих си, сега ще очисти Белгази собственото си доверено лице. Не ми се искаше да се изпречвам на пътя на този тип, освен ако не се наложи. Тойотата списък на гуми зави по отбивката. Чухи изстрели и видях проблясъци от предния ляв прозорец. Облачета прах се издигнаха около Хилгър и другите хора на Белгази. Двамата араби се метнаха зад буса. Все още на едно коляно американецът се извърна, хвана пистолета в свободната си ръка и хладнокръвно изстреля 5-6 куршума. Всички улучиха колата. Или беше застрелял шофьора, или онзи се бе паникосал под градушката от куршуми, защото след секунда колата рязко свърна и се блъсна в бетонния бордюр от дясно. Завъртя на 180 градуса и се понесе назад, като се триеше в бордюра и вдигаше искри във въздуха. Миг по-късно тойотата спря, вратата на шофьора се отвори и оттам изкочи някакъв мъж. Пак карабин. Приклек назад вратата и откри огън с пистолет в посоката на Хилгър. Американецът се хвърли към буса в търсене на прикритие. Само, че не успя да намери. Моторът му изрева и той рязко потегли напред. Белгази трябва да се беше промъкнал зад волана. Хилгър стреля по него, ала явно без резултат. Превключих канала. Стреляй! И Навел се е, не го виждам. Отвърна Докс. Сред гърмежите и хаоса гласът му звучеше почти свръхестествено спокойно. Очевидно действаше с най му концентрация. Тогава спукай гумите. Наредих. Изтече секунда. Бусът се изравняваше с моята позиция. Щях да се опитам сам да пробия гумите му. От това разстояние и само с пистолет не изпитвах голям оптимизъм за шансовете си. А и моите изстрели щяха да разкрият местонахождението ми. Ала не се наложи. Предната дясна гума избухна и бусът рязко свърна наляво. Задната я последва след секунда и предницата се завъртя надясно. Колата проби телената мрежа на терминала и се заби в грамада контейнери на десетина метра по-нататък подредени по пет един върху друг, контейнерите се изтърколиха по покрива и спряха зад и отстрани на буса. Не го виждам, чух да казва Докс. Контейнерите ми пречат. Прикрива и ме наредих. Съмнявах се, че някой от участниците в престрелката ще ме забележи да се прокрадвам през пътя на 30 метра северно от тях, но исках да се подсигуря за всеки случай. Изправих се и се спуснах по насипа с изваден пистолет, Приклекнал прекусих улицата и се промуших през дупката в оградата. Щом се озовах вътре, забавих ход и започнах да се придвижвам по-предпазливо. Държах пистолета в дясната си ръка, цевта бе леко наклонена надолу, а китката бе плътно притисната към слънчевия ми сплит. Лявата ми ръка бе на равнището на брадичката ми, по-далеч от тялото, за да може да отклони евентуална атака и да задържи белгази на страни от оръжието, ако внезапно ми се нахвърли. Улицата бе добре осветена и около контейнерите ми се струваше тъмно. Очите ми не се бяха приспособили напълно. Бусът беше скрит от нападалите на около контейнери. Не виждах вратата на шофьора. Бавно напредвах, като местех поглед наляво и надясно и държах пистолета в готовност. Оглеждай и дишай. Спусни единия крак. Придвижи се напред. Пауза. Провери позицията. Повтори. Очите на Белгази едва ли бяха по-приспособени от моите ала знаех, че светлината на уличните лампи ясно очертава силуета ми и ме разкрива. Трябваше да навляза в тъмнината. Започнах да заобикалям наляво. Нещо ме блъсна отляво като таран. Улучи ме в ребрата, в незащитеното пространство, между вдигнатата ми на нивото на брадичката свободна ръка и насочения на равнището на корема пистолет. Болката избухна и аз отхвърчах назад. Докато се просвах на земята, в ушите ми прозвуча гласът на Дилайла. Може да струши ребро с ритник или може би три, четири едновременно. Тялото ми инстинктивно направи джудистко превъртане у кеми, четвъртвековната мускулна памет пое контрола, без каквото и да било участие на съзнанието ми. Това разпредели с равномерно и ме спаси от други травми. Легнал по гръб, аз се опитах да насоча оръжието на там, където смятах, че е нападателят ми, но той вече се бе хвърлил към мен. Ходилото му скри от погледа ми хълбока му в движение, Подобно на балетистко фуете или ритник с завъртане и пистолетът изхвърча от ръката ми. Усетих вибрациите от удара чак до рамото си. Той се отдръпна и бръкна под сакото си. Предметът, който извади, заблестя на проникващата от улицата светлина. Браснач, помислих си, точно както ме беше предупредила Дилайла. Свих крака, за да се опитам да го отблъсна и с изненада го видях да отстъпва назад. Явно знаеше на какво съм способен, внимаваше да не се приближи прекалено, Даже с бръснач. После видях Белгази да избърсва кръвта от очите си и разбрах, че паузата се дължи повече на необходимост, отколкото на тактика. Трябва да се бе ударил при блъсването на буса в контейнерите. Олюля се за секунда и през това време аз се претърколих назад и скочих на крака. Усетих парене в ребрата, където ме беше ритнал и си помислих, ако се измъкна от тая история и аз ще нося браснач, не ми пука за всички основателни причини да не го правя. Отстъпих две крачки назад, за да си осигуря известна дистанция. После се озърнах наоколо. Не забелязах пистолета. Имаше прекалено много сенки, наоколо бяха пръснати твърде много буклуци. Разцепени дървени палети, врати от контейнери, парчета телена мрежа. Надясно се издигаше купчина грамадни тасове за колела. Вдигнах един и тежеста му ми хареса. Ако имаше къде да го хвана, можех да го използвам като щит. Вместо това го хвърлих като фризби. Тасът ти съскава във въздуха право към корема на Белгази. Той отскочи наляво и дискът прелетя покрай него. По дяволите, макар и ранена глава, пак бе пърга в краката по-скоро като танцор, отколкото като типичен кикбоксер. Насочи се към мен и аз вдигнах друг метален таз. Ако продължавах така, след още две хвърляния боеприпасите ми щяха да свършат. Метнах го. Белгази отново го избегна. Грабнах трети и четвърти диск и ги изстрелях бързо един след друг. Първият летеше високо и той успя да се наведе. Навеждането обаче му струваше подвижността и той не можа да се дръпне от втория, който се движеше право към главата му. Вдигна ръката, с която държеше браснача, за да се защити и дискът се заби в нея, като блъсна и главата му. Видях, че брасначът се изплъзва от пръстите му и изпитах искрена радост, Белгази успя да се задържи прав и погледна надолу. Моментално направих две големи крачки към него. Той вдигна очи, знаеше, че няма да му оставя време да се наведе и вдигне оръжието си. Няколко мига стояхме и се наблюдавахме един друг и двамата задъхани. Белгази леко подръпна нагоре панталона си, за да даде повече свобода на краката си. Точно така, помислих си. Подай ми единия си крак. Обещавам да ти го върна, когато свърша с него. Само, че трябваше да внимавам. Физическите му умения и издръжливост бяха очевидни, ала очаквах тактиката му да е още по-добра. Старите майстори на савата практикуват вариант, наречен злост. Мръсен бой с импровизирани оръжия, измама, каквото и да е, стига да им върши работа. Това се превръща в психическа нагласа. Нагласа, която познавам лично. Очаквах Белгази да е също толкова добре запознат с нея. Закръжих наляво, вдигнал ръце като боксер. Той направи същото. Юмруците му бяха малко по-ниско от моите. Позата му, по-отпусната, движеше се с плавни движения и пъргави крака. Естествено, нямах намерение да се боксирам с него, нито да влизам в друг сблъсък от разстояние. Това беше неговата игра, не моята. Ако му предложих нещо познато обаче, да речем, противник, с какъвто е свикнал да се среща в спортната зала и на ринга, тялото му можеше автоматично да реагира на познатите стимули, също както моето преди малко когато бях изпълнил джудист кулки ми. В такъв случай Белгази щеше да започне да се приближава към мен като в савате и да ми даде възможност, поне се надявах, да се добера до него. Той със сигурност познаваше борбата. Савата използват борба, произлизаща от гръко-римската, целяща повече да осъкътява, отколкото да възпира, ала не се съмнявах, че ако успея да го поваля на земята, предимството ще бъде на моя страна. Белгази вдигна десния си крак, финтира, после пак стъпи на земята. Повтори маневрата. И още веднъж. Вдигнатият крак започна да се връща надолу и тогава видях своя шанс. Стрелнах се напред. Обаче третият път не беше финт, или по-точно бе истински финт, и кракът му смени посоката и се насочи към мен отляво. Блокирах сляв лакът и върхът на обувката му ме улучи между бицепса и трицепса. Все едно ме удари с чук. Той прибра крака си и пак атакува, този път към изнесеното ми напред коляно. Вдигнах крака си точно когато петата му ме достигна и въпреки че ме заболя, не успя да ми нанесе сериозни щети. Противникът ми спусна крак на земята и на свой ред атакувах с ритник коляното му. Той се завъртя по посока на часовниковата стрелка и избегна крака ми, парирайки с лява длан. Пресегнах се и успях да сграбча левия му ръкав с дясната си ръка. Завъртях се обратно на часовниковата стрелка като теглех ръкава му надолу, нарушавайки равновесието му и принуждавайки тялото му да последва посоката на тласъка ми. Докато Белгази се доближаваше към земята, смених посоката на движението си и вдигнах лявата си ръка под неговата. Замахнах с десния си крак по посока на часовниковата стрелка и натиснах ръката му назад в опит да я е счупя. Макар и с нарушено равновесие обаче, рефлексите му бяха светкавични. Вместо да окаже съпротива, той завъртя тялото си по посока на натиска изпревари ускорението на удара ми и спаси ръката си. Строполи се по гръб и аз веднага се проснах върху слънчевия му сплит с лявото коляно напред. Белгази изпъшка и чух как въздухът напуска гърдите му. Продължих да държа ръката му и я дръпнах нагоре, като едновременно плъзнах лявото си ходило по требрата му, готвейки се да приложи джужи гатаме и да му изкълча лакътя. Но моят съперник отново прояви бързи рефлекси и опит докато замахвах с десния крак над лицето му и се готвех за хватката. Той завъртя тяло към мен и сви ръка. Все едно се опитваше да я издърпа от ръка в усмирителна риза. Реакцията му до някъде наруши опората ми, макар че все още държах ръката му. Белгази протегна лявата си длан и стисна дясната си китка, за да ми попречи да му изпъна ръката. Вдигнах левия си крак и замахнах към китката му с пета. Той се пусна. Извих се назад, и натиснах ръката му обратно на естественото и движение в лакътната става. Усетих мимолетната съпротива на сухожилията. После ставата се щупи с високо изхрущяване. Белгази изкръщя и се загърчи под мен. И в този момент разбрах, че съм престанал да следя другата му ръка. Тя се бе скрила от погледа ми. От тази мисъл стомахът ми се сви. И още докато от това свиване ми призляваше, дясната му ръка отново се появи в полезрението ми и светлината се отрази в наточената стомана, която стискаше в пръстите си. Втори браснач, изваден след като вниманието на нападателя, е било приспано от обезвреждането на първия. Злост. Стиснах главата му още по-силно с десния си крак и стегнах колене, увеличавайки натиска върху струшения му лакът. Белгази пак нададе вик, но сега се бореше за живота си и нямаше да се остави да бъде спрян само от болката. Той замахна с браснача към бедрото ми. Опитах се да хвана китката му, ала не успях и острието се вряза дълбоко в бедрения мускул. Противникът ми дръпна браснача и моментално пак ме поряза. Всъщност не изпитвах болка, за момента адреналинът се грижеше за това, ала от раните шуртеше кръв. Белгази отново замахна. Пак не успях да го спра и сега острието се вряза в китката. Следващия път го сграбчих. Незабавно забих и умрук в лицето му, хвърляйки тялото си напред, за да набере ударът инерция и да вложи тежеста си в удара. Веднъж. Втори път. Още веднъж. Усетих, че тялото му се отпуска и брасначът пада от пръстите му. Прехвърлих китката му в лявата си ръка и с дясната заопипвах за оръжието. Там беше на земята до бедрото му. Предпазливо го вдигнах. Лицето на Белгази представляваше кървава каша и той пъшкаше, вероятно в безсъзнание. Приклекнах до него и пъхнах пръстите на свободната си ръка под брадичката му. Дръпнах главата му назад и насочих браснача. И зад мен рязко се разнесе глас на японски. Ямеро! Стой! Вцепених се! Какво е това по дяволите, помислих си. Хвърлих поглед през рамо. В мен се бяха вторачили двама сериозни наглед японци, всеки насочил пистолет към лицето ми. Ямеро! Повтори единият. Камисори от осе. Хвърли браснача. Подчиних се и понечих да се изправя. Десният ми крак се разтрепери и се огъна под мен. Погледнах надолу, и разбрах защо. В бедрото ми зееше широко отворена рана и от нея шуртеше кръв. Същото се отнасяше за китката ми. Отпуснах се на колене и ги погледнах. Вие сигурно сте новите приятели на Белгази от Якудза, така ли? Попитах ги на японски. Те не ми обърнаха внимание. До мен Белгази се размърда. Трябва да ги бе разположил нагоре по пътя за подкрепление и след началото на престрелката бяха пристигнали. Може би го придружаваха още от Макал. Естествено беше се сетил, че ще внимавам за араби и дори беше довел неколцина, примамки в периферията, които да отклоняват вниманието ми от истинските играчи. Тацо имаше право. Белгази изпъшка и седна, после непохватно се изправи на крака. Наблюдавах го с безизразно лице. Вече бях застанал на колене и сега спокойно поставих длани върху окървавените си бедра с леко свити пръсти, насочени под 45 градуса. Отпуснах глава Ирамане в сейза, естествено положение, официалната поза в традиционната японска култура, важен елемент на бойните изкуства, чайната церемония и навярно на първо място на достойните мигове преди извършване на Сепуко, ритуално самоубийство. Белгази се улюля, подхванал с чупената си ръка. От раната на челото му се стичаше кръв. Изглежда, че му бях струшил и носа. Тялото му се разтърси от спазъм, после той се наведе напред и повърна. Хората му мълчаливо го наблюдаваха. Той се изплю няколко пъти и избърса лицето си с здравата си ръка. Остана няколко секунди наведен така, едва поемайки си дъх. Накрая се изправи и дрезгаво ме попита на английски. Как ме проследи? Оставих въпроса му без отговор. Изглежда късметът ми най-после се беше изчерпал. Не очаквах помощ от Докс. Пред него се биеха за сак с 5 милиона долара. Не можех да искам да се откажа от него. Сега бях сам напълно логично и нямах никакви шансове. Кажи ми как ме проследи и ти обещавам да те убия бързо. Ако не ми кажеш, ще те накарам да се мъчиш. Мислите ми започваха да блуждаят. Почти не чувах въпросите му. Настойчивият му глас ми се струваше странен, неуместен. На някакво равнище се зачудих, дали не търпя последиците от загубата на кръв. «Ще те попитам за последен път», казваше той. Забелязах, че е вдигнал браснача. «После ще ти разфасовам лицето», Насочих поглед към пристанището и изпитах странното чувство, че някак си съм свързан с него, че духът ми напуска тялото и се устремява натам. Смътно се изненадах, че не ме е страх. Смъртта все някога настига всеки и аз никога не съм хранил иллюзии за способността и да настигне мен. Това, че толкова дълго се беше колебала да го направи, ми се струваше по-скоро резултат от желанието и да ми се подиграе, отколкото от действителна склонност да чака. Явно играта й бе омръзнала и най-после идваше да прибере онова, което и дължим всички. Ами, ела си го вземи, помислих си. Хайде, вземи си своето! Да се задавиш дано. Разнесе се странен шум, по-тих от пукане на тапа от шампанско, по-високо от свъртене на шише газирана вода. Озърнах се и с изненада видях, че от главата на единия от Якут изригва фина мъгла. Сигурно трябваше да направя нещо по въпроса. Обаче това събитие, като че ли нямаше нищо общо с мен. Вторият японец се беше обърнал да погледне партньора си, чието тяло се свличаше на земята, като внезапно втечнил се кол. Остата на втория зееше, сякаш от смайване или неразбиране. Ала само за секунда, защото после и неговата глава избухна. Въпреки окаяното си състояние, Белгази загря какво става. Успя да го асимилира и някак да реагира. Завъртя се и се затича но нещо невидимо го повали. Той се строполи по очи и моментално отново скочи на крака. Олюля се за миг, после нестабилно пристъпи напред. Нещо отново го повали. Този път не се изправи. Пак погледнах към пристанището. Където и да отивах, вече почти бях стигнал. Цялата суматоха наоколо ми се струваше тривиална, даже глупава. Щеше ми се да свърши и да ме оставят на мира. Чух тихи стъпки вдясно. Въздъхнах и насочих очи там. Беше Докс. Бе се промъкнал през дупката в оградата и с плавни крачки се приближаваше, нарамил пушката си с дулото надолу. Може да идваше за пете милиона. В такъв случай настъпваше моментът да се постави точката. Белгази. После предполагах мен. Край на играта. Отново погледнах към пристанището, усещайки, че се плъзгам към него, в него. Водата беше топла. Усещането изобщо не бе неприятно. Добре ли си? Чух да пита Докс насочих очи към него. Той погледна проснатото тяло на Белгази, после се озърна наляво, надясно и пак назад. Не отговорих. Въпросът можеше да бъде жесток, като се имаше предвид какво се кани да стори с мен и все пак някак си ми се стори почти смешен. Погледнах го и се усмихнах. Това да ли означава? Попита Докс и се изравни с мен. Вдигна пушката на равнището на очите си разнесе се тихо изтракване и от отвора на заглушителя блъвна пламък. Погледнах Белгази. Беше абсолютно неподвижен. Док спрати последен куршум в главата му. Чувствах се уморен, ужасно уморен. Земята под мен бе мокра и топла и за миг си помислих, че пак съм близо до онази река във Виетнам, където бях убил младия партизанин. И той бе лежал върху пръст, напоена със собствената му кръв, и в този момент сякаш виждах света през неговите очи. Сякаш той ме зовеше от миналото, от гроба. Докс се взираше в мен. Лицето му изразяваше загриженост. Той отпусна пушката. Изведнъж се обърках. Мислех, че съм умрял. Опитах се да му обясня. Гласът ми прозвуча странно, бавно и неестествено ниско. Явно не изглеждаш съвсем жив, обаче съм сигурен, че не си и мъртъв. Предлагам бързо да те измъкнем от тук. Измърморих. Поглеждайки покрай него към тъмната, отдалечаваща се фигура, която мъждукаше в периферното ми зрение. Само те дразнах, сякаш казваше смъртта на трамото му, захилена с чувство за хумор и странна родителска нежност. Грижи се за себе си, чуваш ли? Пак ще си поиграем. Док се наведе и преметна ръката ми през рамото си, после се изправи. Запътихме се към оградата. Ами, ами парите! Не разбирах какво става. Направо ми се скъса сърцето. Няма да го отричам. Но се наложи да оставя мангизите и да ти се притека на помощ. Исках да дойда по-рано, но в франчото станаха много неща и трябваше да покривам голяма територия. Пък и тия нови пушки са тежки, даже за здравеняци като мен. И просто, просто ги заряза, така ли? Опитвах се да проумея какво става. Усетих, че свива рамене. Не ми пука за парите, ако приятелчето ми е в беда, готин, и знам, че ти си същият като мен. Не отговорих. Ами, какво стана пред портала? Другата кола. За миг се препънах, обаче здраво прегърналата ме през кръста ръка на Докс не ме остави да падна. Виж, никой няма да ми повярва, ако му кажа. Не го знам какъв е оня приятел на Белгази, белият тип. Имам предвид, обаче стреля като за световно. Свали единия от мъжете в Тойотата и после, когато двамата араби, дето пристигнаха с буса, се надигнаха от земята, ги гръмна от упор. Стори ми се, че са малко изненадани. След това започнаха да се стрелят с другия от Тойотата. И двамата се бяха прикрили добре и не можех да чакам да ги взема на мушка, защото си помислих, че имаш нужда от моята помощ. Жалко. Ако бях успял да ги сваля, сега Оня Сак още щеше да ни чака. Е, може пък и да ни чака. Ще видим след малко. Хилгър. Той ли застреля всички? Хилгър ли? А, белият? Той ами. Предполагам, че момчето не е искало да остане някой, който да оспори неговата версия за случилото се и ролята му в клането. Находчив е пък и хладнокръвен. По дяволите, Канезаки би трябвало да го наеме за тая гадост, дето я вършим ние. Стигнахме до улицата и спряхме. Чухи изстрели пред портала, после ответен огън от Тойотата. Мамка му, тия момчета още не са се изтрепали, отбеляза Докс. Като че ли извадихме късмет. Хайде. Той бързо ме повлече през улицата. Дори да ни бяха забелязали, Хилгър и Арабинът нищо не го показаха. Достатъчно бяха заети един с друг. След няколко секунди бяхме отсреща и се насочихме нагоре, обгърнати в мрак. Пак се препънах и този път не усетих отново почва под краката си. За миг ми се стори, че се нося по водна повърхност, че някакво морско създание е изплувало под мен и ме е вдигнало на моцуната си. Главата ми се проясни и разбрах. Че Докс ме е преметнал през яките си плещи и ме носи. Чакай, казах. Пусни ме долу. Парите са там, ако успееш да премахнеш уния двамата. Кръвта ти изтича, готин, чух го да отвръща. Даже не забави крачка. Не се бой за парите. Ще имаме друг шанс. Пак се унесох. Когато дойдох на себе си, бяхме стигнали до взетия под найем ван. Докс ме остави на задната седалка и затръщна вратата. Моторът изрева и потеглихме. След малко го чух да говори по мобифона. Гласът му звучеше настойчиво, обаче аз ту потъвах. Ту изплувах и не разбирах какво казва. Нещо за лекар, сигурно. Хайде, Готин, чух го да реве от някъде пред мен. Гласът му сякаш идваше от огромно разстояние. Остани с мен, канезаки вика лекар и ми трябва кръвната ти група. Аф едва помръднах, усни. Аф отрицателна. Е, слава на Бога за малките му чудеса универсален приемник. После изгубих съзнание за дълго. Когато се свестих, бях налегло в мръсна стая. Огледах се. Сиво кафяви завеси от друго хилядолетие. Стар телевизор върху ефтино шкафче. Метална врата с шпионка. Хотелска стая. Докс седеше на стола до леглото с лице към вратата. Главата му беше клюмнала напред. Пушката лежеше в скута му. Отметнах одеялото и погледнах бедрото си. Цялото бе бинтовано. Както и китката ми. Боляха ме, а ребрата – още повече, обаче не чак ужасно. Ала главата ми се мотаеше и разбрах, че са ми дали нещо за болката. Ей, повиках го. Клепачите на Докс рязко се отвориха и той вдигна глава. А, добре, ухили ми се. Адски се радвам да те видя, Готин. Известно време здравата ме беше оплашил. Къде сме по дяволите? В един мотел на остров Лантал. Не исках никой да ни безпокои, докато се възстановяваш. Кой ме превърза? Чичуги Канезаки се обади тук-там и се погрижи за всичко. Бързо прати един местен лекар. Човекът те заши, но си изгубил много кръв. За щастие аз бях под ръка и ти дадох един литър на заем. За това да не се изненадаш, ако хуят ти е станал два пъти по-голям, отколкото си го спомняш. Немощно се засмях. Ще започна ли да гледам по друг начин и на овцете? Докс пак се ухили. Де такъв късмет. Но така или иначе, Можеш да се успокояваш с факта, че сега в теб се бълника литър от докс. Някои хора са готови да дадат добри пари за такава привилегия, пък за теб е безплатно. Кимнах развълнуван, трогнат. Благодаря ти, взрях се в очите му. Той поклати глава. Остави. Ти се държеше добре с мен в Афганистан. Аз не забравям такива неща. Е, тогава сме квит. Докс повдигна вежди. Квит ли каза? Господи, синко, колко си да на другия ден се обадихме на канезаки, след като се прехвърлихме в друг хотел. Включихме микрофона на мобифона на Докс, за да чувам разговора. Винаги съм се боял, че вие двамата ще се съюзите, заяви канезаки. Докс се охили. Е, все някой трябва да спаси западната цивилизация от силите на мрака. По-близо си до истината, отколкото си мислиш, отвърна канезаки. За какво говориш? Попитах. Сега не мога да ви обясня. Утре всичко ще се появи в новините. Тогава ще разговаряме. 200 хиляди, поинтересувах се аз. Преводът вече е направен. Честито! Това беше добре. В бързината с докс бяхме зарязали биноклите и параболичния микрофон и до някъде се опасявах, че заради тези веществени доказателства нещата изглеждат прекалено добре планирани, за да се представят като вътрешен конфликт, както бяхме говорили с канезаки. Явно нямаше проблем. С нетърпение очаквах да узная причините. Като стана дума за 200 хиляди, ти ме мамиш. Синко, намеси се Докс. Моята цена току-що се вдигна. Ето, тък му от това се боях. Затюхка се Канезаки. Да не се съюзите по дяволите. Всички се засмяхме. Как беше онзи доктор? Попита той. С което ми напомняше, че се е отзовал, когато съм имал нужда от него. Ами, прелями литър от кръвта на Докс. Осведомих го. Това би трябвало да е основание за обвинение в лекарска небрежност. Але вягра. Изграчи Докс и тримата пак се засмяхме. Следете вестниците, посъветвани Канезаки. Ще видите какво сте направили. Наистина трябва да се гордеете без майтап. Същата вечер го отдаваха по CNN. Съвместна операция на Хонконгската полиция и ЦРУ възпрепятствала сделка с ракети с радиологични бойни глави в контейнерния порт Квайчунг. Неколцината замесени арабски терористи били убити в престрелката. Агент на ЦРУ, чиято самоличност не можело да бъде разкрита, бил ранен. Всички ракети били конфискувани. Никой не спомена за Брезентов Сак с 5 милиона щатски долара. Значи Хилгър сигурно се е спасил. Вероятно е успял да очисти последния арабин. Нищо чудно, че Канезаки не ни придиреше за зарязания бинокъл и параболичния микрофон. Тяхното присъствие не противоречеше на новата версия. На другата сутрин проверих съответната офшорна банкова сметка. 200 -те бона бяха там, както бе обещал Канезаки. 50 -те хиляди, които бях получил в аванс и 150 хиляди, преведени предишния ден. Докс ми беше дал номера на своята сметка. Преведох му всичките 200 хиляди. Моят начин да му се отблагодаря. Позваних на Канезаки от платен телефон. Гледах новините. И информирах го. Поредният героичен успех за защитниците на свободния свят. Той се засмя. Бъди доволен. Тази чистка устройва всички, и особено теб. Никой тук не оспорва официалната версия. Всъщност, всички драпат да се включат в нея. Затова никой не спори за определението естествена смърт. Какви бяха тези ракети? Попита го. Наричат се алазани. Ракети Земя-Земя с 15 на километров обсек. Първоначално са разработени от съветски учени за метеорологични експерименти. Обаче явно действат по-добре като оръжие за масово унищожение. Азербайджанската армия използва конвенционални техни варианти във войната с Армения за спорния анклав на Горни Карабах. Същото правят сепаратистите в Южна Осетия в сблъсъците с грузински войски. По новините съобщиха, че тези били с радиологични бойни глави. Да, преди две години открихме документи, показващи, че по някое време цяла батарея Алазани била снабдена с радиологични бойни глави, което превърнало ракетите в мръсни бомби. Радиологичната батарея останала в Приднестровската република, сепаратистки анклав, който преди 12 години се отцепи от Молдова. Днес никоя държава в света не признава Приднестровската република. Със своите огромни запаси от оръжие от съветско време, тя се е превърнала в център на незаконната оръжейна търговия. Уния двамата, замислено казах. Руснаците от Приднестровската република ли бяха? Да, военната хунта, която в момента управлява Приднестровската република, е проруска. Останалата част от населението говори на молдовски, който всъщност си е чист румънски. Много е сложно. Така изглежда. Както и да е, положението е следното. Една малка клика управлява Приднестровската република по свои си закони. По-голямата част от търговията в Анклава се контролира от една единствена компания шериф, собственост на сина на Приднестровския президент. Синът оглавява също тяхната митница, през която минават всички стоки влизащи и напускащи страната. Пратките се пренасят през Тирасполското летище, по суше стирове от Украина или Молдова и по железопътната линия между столицата и Одеса или през Хонг-Конг. Малко вероятен маршрут, ако погледнеш картата, обаче идеален, ако имаш връзките, с каквито разполагаше Белгази. Той е замазвал очите на оперативните от близкоисточния отдел, които са работели с него. Смятали са, че е добър търговец на оръжие който ги информира за лошите. Всъщност ги е осведомявал само за своите конкуренти, а междувременно е търгувал с всичко, каквото му е носило пари. А лазаните, навярно, са били само част от стоката му. Кой знае какво е продавал точно под носа на ЦРУ? Вече няма да го прави? Да, няма. Точно това имах предвид, когато казах, че трябва да се гордееш. Хората, на които е щял да продаде онези ракети, биха могли да ги използват навсякъде. Ако ги бяха вкарали в Съединените щати, щеше да е истинска катастрофа. Онези двамата, които загинаха в Квайчунг, какви са? Имат ли връзка с приднестровския президент? Или неговия син? Защо? Просто обичам да знам, кой би поискал да ме извади от списъка си за пращане на коледни картички. Той замълча за миг, после отговори: Племеници на президента. Братовчеди на сина му. Замислих се върху този факт. Роднините сигурно не са много щастливи от тяхната загуба. Така предполагам. Няма как да те свържат със случая в Квайчунг. Ами Хилгър? Кой Хилгър? Канезаки може и да се правеше на глупак. Или името бе оперативен псевдоним, който не му беше известен. Всъщност нямаше значение. Ноп, поясних. Последва нова пауза, през която той смели факта, че съм научил самоличността на Ноп или поне оперативния му псевдоним. Без да потвърждавам имена, отвърна накрая Канезаки. Мога да кажа само, че всички участници имат интерес да се придържат към официалната версия. Това е съвместна операция на ЦРУ и хонконгските органи на реда. Излиза, че ние с ДОКС би трябвало да бъдем удостоени с награда, отбелязах. Вие получихте много повече, отколкото се бяхме спазарили. Не мога да ти осигуря медал, обаче можеш да ми поискаш повече за следващата задача. Съмнявам се, че някой ще възрази. Къде отидоха парите? Парите за ракетите ли? Да, бяха конфискувани от местопрестъплението. Колко? Около 3 милиона. Засмях се. Около 3 милиона ли? И никой ли не се чуди защо сумата не е кръгла? Какво искаш да кажеш? Вашият човек Хилгър е гушнал около 2 милиона, след като е екзекутирал останалите живи на местопрестъплението. Беше тъмно и е бързал, затова не е имало как да ги брои банкнота по банкнота. Не е ли било по-просто да вземе всичко? Срещата беше за финализиране на уражейна сделка. Щеше да изглежда подозрително, ако в момента на покупката не е имало пари. Хилгар е алчен, но е и хитър. Възцари се дълго мълчание. Ще те попитам нещо, наруши го Канезаки. Смяташ ли, че е знал какво има в контейнерите? Замислих се за момент. Мисля, че не е знал предварително. Изглеждаше изненадан, когато чу думата ракети и Белгази му се сопна да не задава въпроси, чието отговори не иска да чуе. И все пак може ли просто да стои с кръстени ръце при такова нещо? Вероятно е решил да опита да предотврати сделката, след като е разбрал каква е стоката. Но дали е трябвало да знае предварително? Дали е могъл да разбере, ако е искал? По дяволите да. Преди обстоятелствата да направят невъзможни оправданията и отричането на фактите, той сигурно се е задоволявал да се извръща на другата страна, защото е получавал ценни сведения от Белгази. Последва нова дълга пауза докато Канезаки осмисли казаното. И аз така си мислех. Както и да е, нищо не мога да направя за парите, които е взел. Поне този път. Няма нищо, казах си. Вече знам кой е. Виждал съм лицето му, съвсем отблизо с бинокъла. И знам, че се представя под името Хилгър, поне оперативно. С Докс може да си побъбрим с него, да му обясним, че не е любезно да прибира всичко сам. Би трябвало да разсъждаваш за оговорката на отдел Близък изток с Белгази, посъветвах го. Съмнявам се, че е само тя. Не? Значи ви бодалкът и други добри търговци? А, виж мръсниците са си мръсници. Бългазини ни изпарзаля, обаче това не означава, че е порочна самата идея. Какъв мислиш ще станеш, когато постоянно си сред мръсници? Ако не искаш да се изцапаш, по-добре, изобщо не влизай в пясъчника. Засмях се. Той ви е играл номера. Разбира се, противниците винаги си играят номера. Това не означава, че не могат да се споразумеят стига за всеки да има по нещо, всичко се урежда. Невероятно. Всъщност не. Просто светът е такъв. Виж Америка. Всички заинтересувани групировки даряват пари и на двете политически партии, защото знаят, че който и да спечели, победителят ще им бъде длъжник. Замислих се. Искам да направиш нещо. Само кажи. Вие имате мое досие. Там се споменава за Рио де Жанейро. И също за Номи на Шименто. Да, Искам тези текстове да бъдат изтрити. Мога да го направя. Добре, сега ще ти кажа нещо. И тази информация влече след себе си отговорност. Тежка отговорност. Канезаки замълча за миг, после ме подкани. Казвай, вълнуваме съдбата на тази жена. Всичко между нас свърши, но съдбата и не ми е безразлична. Дължа и нещо. Ако някой от или чрез вашата организация и навреди, или се опита да я използва, за да стигне до мен, и узная за това, ще ви накарам да си платите. Разбирам. Добре, повторих. Последва ново мълчание. Надявам се, че ще ми съобщиш, когато си готов за следващата задача, рече Канезаки. Очаквате много работа. Винаги е така, отвърнах аз и затворих. Преди да напусна Хонг-Конг, Докс ми каза, че не може да приеме парите, които съм управел. Сделката си била сделка и сме се оговорили да делим. Отговорих, че след това, което е направил за мен, след онова, от което се е отказал, не мога да му дам по-малко от всичко. Но не успях да го убедя. Ще ни се отвори нов шанс. Благодушно ме потупа той по рамото. Само почакай и ще видиш. Нали каза, че чукал на вратата ти само веднъж? Така е. Просто не му било дошло времето. Кимнах. Добре. Печелиш. Прати ми ги обратно. Непременно. Само ми дай номера на сметката. Почесах се по темето. По дяволите не си го спомням. Стига сега. Не е честно. Ако се сетя, ще ти пиша. По дяволите, ама си голям над, казвам ти. Усмихнах се. Благодаря ти, Докс. Ти си добър човек. Той отговори на усмивката ми. Казваш го просто, щото е вярно. Подадох му ръка. Той я стисна, после ме притегли в прегръдките си. Божечко помислих си. Но проклет да бях, ако не го прегърнах и аз. Върнах се в Рио. Градът беше топъл и слънчев. Там бе лято на юг от Екватора и ми беше приятно да се завърна, да се разхождам по плажовете, да джапам в океана, да слушам Херо, да пия Кайпириня и пак да поживея като Ямада. Знаех, че сега има хора, които могат да ме потърсят в Рио, ала не е толкова лесно да ме открие човек, дори да знае в кой град съм. И колкото и да е странно, не се чувствах застрашен от хората, които разполагаха с тази информация. Естествено, тайната не е тайна, щом я знаят други. Вярвах, че Канезаки наистина ще редактира досието, както го бях инструктирал, но човек никога не може да бъде сигурен. А дори да направеше каквото го бях помолил, не бе изключено да има други копия. С последните си приключения си бях създал нови врагове. Ако търсеха достатъчно упорито, кой знае какво можеха да намерят. Но за момента бях спокоен. Просто щях да следя на къде духа вятърат, да гледам какво мога да науча от Тацо от Канезаки да помисля какво искам да правя по-нататък. Китката и кракът ми бавно заздравяха. Ребрата – още по-бавно. Протеиновите шейкове и другите добавки май не помагаха така, както би трябвало. Исках да продължа тренировките си в бара. Ала дълго време можех да си позволявам само бавни разходки в тропическите вечери. Бавното оздравяване обаче сигурно бе полезно за мен. Убеди ме в нещо, което трябваше да приема. Остарявах. Имаше време, когато щях да прегазя тип като белгази, преди да успея да ми навреди с каквото и да било. Но въпреки, че уменията и тактиката ми ги биваше повече, бързината и издръжливостта ми вече не бяха като някога. Ако бях сам в онази нощ в Квайчунг, както постъпвах обикновено, щях да загина. Какво от това? Опитвах се да се убедя. Нямаше да е лоша смърт. Човек все от нещо трябва да умре. Това бяха глупости обаче. След като за малко не загинах, сега още по-ясно съзнавах, че все още искам да съм жив. Не можех да назова точната причина. Но не бе само заради залезите, джаза и уискито. Какво беше подхвърлила Дилайла едновременно презрително и съчувствено, когато бях изредил тези неща? И от всичко друго. И после, ако живееш единствено за себе си, умирането е особено страшно. Разходките ставаха все по-дълги. Започнах да ги допълвам с каране на велосипед. Раните ми заздравяваха ала тяхното присъствие продължаваше парадоксално да ми напомня едновременно, че съм смъртен и че все още съм жив. Моят крайморски град си оставаше все така красив. С времето обаче забелязах, че Рио вече не ми действа така отпускащо както по-рано. Всъщност изпитвах странен копнеж по Токио, по нещо, което някога съм имал там, макар че на времето не го бях оценявал достатъчно. Връщането на Токио в мислите ми изглеждаше странно, защото докато живеех там, никога не го бях приемал за свой дом. Беше странно и защото, въпреки че бях прекарал част от детството си и по-късно 25 години в града след завръщането ми в Япония, аз го свързвах единствено с Мидори. Е, навярно, тъкмо Токио винаги щеше да означава дом за мен, място, което ще ми липсва, когато го напусна. И с любовта като че ли беше така. Защото обичах жена, която не можех да имам. След Квайчунг промях, че онова, което най-точно определяше Токио за мен, бе чувството, че там мога да намеря нещо, което да ме удовлетвори, отговор на въпрос, който не бях в състояние точно да задам. Каквото и да беше обаче, ако изобщо съществуваше, то винаги ми бе обягвало. Взимаше, без да даде. Но неговата неуловимост не означаваше, че трябва да престана да го търся. Животът след Квай Чунг ми се струваше като отсрочка. Втори шанс. Каква загуба да не се възползвам от него? Не бях сигурен още колко време ще остана в Рио. Не бях сигурен и къде ще отида. Бях като хвърчило, което изведнъж се е откъснало от въжето, за момента възторжено свободно, но все пак уверено, че след стихването на вятъра, който го е издигнал на високо, ще падне обратно на земята. Трябваше отново да намеря това въже, но не знаех къде да го търся. Наоми беше тук, естествено. Понякога си мислех дали да не отида да я видя. Така и не го сторих. Може би вече преодоляваше скъсването ни. Може би продължаваше напред. Не исках да й преча. И най-вече не исках връзката с мен да я нарани. Но все пак понякога нощем лежах в леглото и слушах Ди и Нингуем, Песента звучала в сценариум онази вечер, когато бях отишъл да я видя, или друга музика, която Наоми бе пускала в апартамента си, докато се любехме и мисълта за нейната близост ми беше почти непоносима. Мислех и за Дилайла. Питах се как са се развили нещата при нея. Чудех се каква част от думите й са истина. Задавах си безумни въпроси, започващи с «Ами ако?». Искаше ми се да вярвам, че в това има нещо или че е можело да има. И тази реакция ми се струваше проява на слабост и до известна степен на глупост. Да, но я виж Докс, той те изненада. Да, беше ме изненадал, наистина. Но недостатъчно, за да обърне цялата ми представа за човешката природа. Бях се върнал от два месеца, когато получих съобщение в един от чатрумовете си. То гласеше, на почивка съм в един прекрасен град. Всяка сутрин плувам на най-известния плаж, по-стария, който е по-насевер. Ще ми се да можеше да поплуваме заедно, беше чатрумът, който използвах с Дилайла, с парола Пенинсала. Никой друг не го знаеше. Дълго гледах съобщението. После, без дори съзнателно да взема решение, започнах да си събирам багажа. Отседнах в Копакаба на Палас, най-хубавия хотел в Рио, издигнат на едноимения бряг. Взех си стая на петия етаж с изглед към океана. Носех и бинокъл, не точно с качеството на онзи цайс, който бях използвал в Квайчунг, но достатъчно добър за наблюдение на океана. Или на плажа. Спах зле. По изгрев слънце започнах наблюдението. Тя се появи в 10. Носеше тъмно сини прашки, почти мастилени. Реших, че би било престъпление да носи каквото и да било друго. Плува 20 минути, после легна върху хавлия на кърпа на слънцето. Изглеждаше, че е сама, ала на плажа цареше оживление. Не можех да бъда сигурен. Казах си, че тя няма причина да ми поставя капан. И това беше вярно. Ала най-странното бе, че не ми пукаше. За момента изобщо не ме интересуваше как е разбрала къде съм. Обух си банските, наметнах хотелския халат и излязох на плажа. Слънцето прежуреше високо в небето и трябваше да примижа заради блясъка, който се отразяваше от океана и пясъка. Оставих халата си до нея и седнах отгоре му. Това място заето ли е? Попитах. Тя отвори очи. Бяха по-сини, отколкото си ги спомнях, сякаш поглъщаха си навата на морето и небето. Дилайла се усмихна и дълго ме гледа. Получил си съобщението ми, каза накрая. Кимнах. Изненада ме. Приятно. Искаш да знаеш как съм те открила? Беше красива. Просто красива. Искам да знам как си, отговорих. Тя не изрече нито дума. Просто се взираше в очите ми, после се наведе и ме целуна. Вкуса ти, допират на устните й, самото й присъствие, всичко бе като сън наяве. Отдръпнах се и се огледах наоколо. Няма нищо, рече Дилайла. И аз щях да го направя, ако бях на твое място. Погледнах я. Беше приятно да съм с човек, който разбира навиците ми, който ги споделя. Тя стрелна с поглед ръката и бедрото ми. Бинтовете вече ги нямаше и бавно заздравяващите резултати от майсторството на Белгази ясно се виждаха. Лекарят, който ме бе закърпил, просто беше бързал да затвори раните, без да мисли за обезобразяващите белези. Все едно се бях борил с ядоса на косачка за трева. Знам какво си направил в Квайчунг, осведоми Медилайла. Свихра не. А онази история. Четох, че били ЦРУ и хонконгската полиция. Тя се усмихна. Знаеш ли къде щяха да отидат ракетите? Поклатих глава. При групировки, финансирани от саудитците, които щяха да ги използват срещу Ярусалим, Хайфа и Телавив. Ракетите имаха 15 км обсек. Широчината на Израел в средата е по-малко. Можеха да улучат каквото си поискат. Значи си била последите на ракетите, така ли? Дилайла утвърдително кимна. Не бяхме стигнали до продавача но следяхме Белгази, следяхме го внимателно, както знаеш. Щом купеше оръжието, информацията щеше да влезе в компютъра му. Пазеше всичко в него. Шифровано, естествено, но ние разполагаме с хора, които можеха да го разшифроват. И после, щяхме да следим кораба с ракетите. Почти със сигурност щеше да плава за някое саудитско пристанище или за Дубай. И в Южно-Китайско море на кораба щяха да се качат петима командоси, които да конфискуват товара. Много пирати се въдят в ония крайща, отбелязах. И не всички пиратски набези стават публично достояние. Някои транспортни компании предпочитат да пазят кражбите в тайна. Зависи от товара, естествено. Значи си чакала сделката и транспортната информация. Да, ако преди това с Белгази се беше случило нещо, щяхме да изгубим следите на ракетите. Щеше да има друг купувач. Замислено кимнах. Съмнявам се, че Белгазия възнамерявал да придвижи ракетите по обичайните пътища през контейнерния порт. Точно преди смъртта си ги натовари в един бус. Така е според информацията, която успяхме да съберем. А лазаните са били необичайна пратка за всички участници. И за това са използвали необичайни начини за транспортиране. Схващам картината. Искам да кажа, че ако бяхме продължили с първоначалния си план, можехме да изгубим следите на пратката. Това щеше да е катастрофално. Вече имаш много почитатели сред хората, с които работя. Усмихнах се, ала усмивката ми бе малко тъжна. Имам чувството, че в това се крие предложение за работа. Така е. Засмях се и се извърнах. Наистина се бях надявал, поне за малко. Стигаха ми едни прашки, за да размекнат мозъка ми. Смешно нещо. Поне не си бясна, че не дочаках твоя сигнал, отбелязах. Не съм, потвърди тя. Но не съм тук за това. Нямаше да се вържа. Така ли? Взех си дълга почивка. Това е обичайна практика, след като толкова време си живял под прикритие и в опасност. Да, те изобличат. В това отношение моята служба е щедра и постъпва разумно. Разбират на какъв стрес сме изложени. Звучеше потискащо като търговска реклама. Обеден съм. Обикновено не съм на себе си за известно време след изпълнението на поредната задача. За това пътешествам, свалям някой млад хубавец Опитвам се да излича спомените с много вино, много страст. Никой не знае къде съм и никой не пита. Връщам се, когато съм готова. А този път? Този път реших да прекарам известно време с един мъж, с когото се запознах. Ако проявява интерес. Загледах се във водата. Вятърът пенеше гребените на вълните. Те изкряха под слънцето. Кажи ми как ме откри, помолих, след като бях мълчал достатъчно дълго. След Квайчунг непременно трябваше да те намерим бързо събрахме доста информация. Колкото повече научавахме за теб, толкова повече успявахме да съберем. И проникнахме в архива на хонконгската митница за едногодишен период. Някои интелигентни хора направиха съответните заключения, операторите въведоха данните в суперкомпютри. Проследиха те до Южна Америка. Оттам нататък нямаше данни. Следите ти се губеха. Не напълно, както изглежда. Забравяш, че аз те познавам. Били сме заедно известно време. В Опариум кафе в макаоти поръча кайпириня. Свих не. Тя е популярна навсякъде по света. Когато поръчваше, каза Рок Фейвър. Не. Дилайла Кимна. Сервитьорката беше етническа португалка. Затова тогава си помислих, че просто използваш няколко по-известни думи на този език. Но когато специалистите съобщиха, че са те проследили до Южна Америка, се замислих за кайпиринята. За това как я беше поръчал, за акцента ти за японската общност в Бразилия. Ето защо не бива да знаеш много езици, отбелязах. Забравяш на какъв език приказваш по дяволите. Тя се засмя. На мен ли го казваш? Представяш ли си как щеше да реагира Белгази, ако го бях поздравила с Шалом? Този път и двамата се засмяхме. Така или иначе, Рио ми се стори логичният избор. Продължи Дилайла. Отчасти, защото веднъж спомена, че искаш да се отеглиш на някое слънчево място с плажове но и защото. Просто ми се струваше логично. Реших да опитам. Сао Пауло щеше да е следващият ми опит. Но кай там нямаше да е толкова хубава, нали? Какво ще кажеш да пием по една? Тя се усмихна. Сега е 10 часа сутринта. Свих не. Имам стая в купа на палас, точно зад нас. Можем първо да убием малко време. Усмивката й стана още по-широка. Звучи страхотно. Може би всичко това беше част от по-голям план, колелце в някакъв механизъм. Може би тък му това бе офертата за работа и Дилайла беше моята извънредна награда. Предполагах, че никога няма да узная. Разбирах, че нейните мотиви ще си останат загадка. Времето, което можех да прекарам с нея. Мираж, калейдоскоп, съживен от мотора на собствените ми глупави надежди, приятна иллюзия, фантазия. От друга страна, тя ме бе предупредила за мъжа, който ме чакаше в стаята ми в Макао. Това беше единственото, което отказваше да се впише в картинката, единственият многозначителен детайл. Защото, възоснова на всичко, което бях научил в последствие, все още не виждах каквато и да е оперативна изгода за нея от това предупреждение. А щом не можеше да се обясни с оперативни съображения, трябваше да е нещо друго. Докато я наблюдавах на пясъка, разбрах, че съм я преценявал. Прекалено едностранчиво, може би в подсъзнателно и сурово отражение на начина, по който гледах на себе си. Дилайла бе отказала да ми отговори, когато я бях попитал, защо ме е предупредила. Може би и самата тя да не е била наясно с мотивите си. Ала сега ми се струваше, че знам. Причината беше нежеланието в този ужасен бизнес, пълен си с измами, убийства и разкаяние, да носиш отговорност за излишна смърт. Стремежа да изкупиш греха на справедливото клане спасявайки един единствен живот. Разбира го. Искаше ми се да се надявам, че е така. Твърде тънка сламка, върху която да се опиташ да изградиш доверие, но по-добре от нищо. Все някакво начало. Погледнах я. До кога ще останеш в града? Дилайла се усмихна. Известно време, надявам се, протегнах ръка. Тя я пое и двамата се изправихме. После се запътихме към хотела.